Здравейте! Навън вали. Аз съм Роша. Това няма нека за помня. Това ще покажа как да си правите картина лесно, елементарно и бързо. Така, взимаме едно прахче. Тук може да видите, не знам дали се вижда, би трябва да се вижда, вече имаме оформени плодове. Тук имаше едно съцветие от около 5-6 цвята, където само два се оплодиха. Правилно от къде срани, тук имаме още. Още и така нататък. Сега, какво правим? Имам тук и два храста. Като гледам, от този е по-мощен, от него ще вземем. Значи, избираме си някакви пълна цвят, разбира се, за да стане по-лесно. Може да отвътре някакво, ако е тече да имаме. Ще стане бързичко, просто виска време. Така, тази се следното и го премахваме. Може да премахнем с ножичка, а може да премахнем с ръка, ще да премахнем с ръка, но да си имаме под ръка. На време. Така, чупим го. Внимателно. Точно така. Ето. Ето, отчупили сме. И какво правим? Напреч. Може се. Това да убива, но на нас не трябва. Значи, примахваме тези растенци. Даваме тук. Премахваме тези, като се внимателно да не обелим кората съответно. Оставаме погледнете. Има две големи, две малки. Тези големите ще ги съкратим ето така. Въпреки че е крил, това нас не пречи. И на черчето. Сега, какво правим? Взимаме това. Когато се сите, изминаме внимателно вътре вънка. Много не мога да напълним, не се спръс, като ми ще дръка пръста. Пълним се спръс. Добре, добре, компост, така. Зараваме. Отпъкваме добре. Изправяме го. Добавяме още малко пръс. И най-важното е, понеже почвата е горска. Нарочно нещо, което я направим. И да бъде добре натисната вода, преди да го оставим. Значи, ставяме една страна. Това поставяме вътре, докато потъне. Това означава, че се натисна добре. Така, тук това, след като потъни се натисне добре, вече може да кажем, че днес сме готови. Сега, тук, дъждовна вода. Нито разим се вътре, премесваме едно към едно. Разбъркваме добре, защото има нитрозин детрал и лумбрекс. Има вътре и има тези препарати. Значи, детрал, нитрозин, лумбрекс. Едно към едно. Само за поливно подхранване. Но за детрал не става за лисно подхранване. Дето не.
5 мл. Сипваме вътре. Затваряме. Водата е дъждовна, за да се разбърка. Дъждовна вътре, да се разбъркаме сега. Когато вода вече е готова, можем да добавим вода и каса. Да се напишем добре, какво да разтоя. Ще ви покажа растение на 2 седмици. Така, виждате добре младите листа, които ги пускат по същия начин в кормино. Младите листа сега ги пускат. Значи тези са срязани, тези двете бяха малки колкото тези. Пораснаха, разбира се. Това е растение на 2 седмици, което в момента се кормява. Така. Това, след като вече е надписнато, това означава, че почвата е много добре надписната. Няма нужда от повече, но ние оставаме поне час. Тук добавяме този стимулатор от корена. Тук тя е внимателна, не сте да не ги види. Добавяме това също е корена преди 2 седмици. Сега ще направим още едно